Която тук сигурно има сигнал. Има някакви хора има горе, да не са тези. Там горе. Виж това, надолу снизу. Добре. Жена жали, ден докладне, хайде сестра жали до година. Тук е базовия лагер за атака към върха. Училищица. Там отгоре даже се вижда и знамето. Да. Те са го направили точно под върха. И там има някаква транслатор. Да. Как ви се видя изкачването до тук? До тук добре. Ще имаме ли сили да атакуваме? Айде ще помислим малко. Той се вижда. Сега ще проверим след малко денивелацията. Тук. Предполагам, че е към 1400. Най-едното. Вратия е на 1500. До тук сме нали някъде към 180-200 метра денивелация. О, ето там нагоре, виждаш ли? Виждаш ли ги там нагоре, където върват? Може би е там е. Е там. Е там. И там има, виж, имате. Това сигурно са Теди и Лили. Според мен можем така в едно леко темпо да направим. Надолу ще ни е лесно, така че няма да е лошо, да. О, ето виж, що се вижда тук. Пътя. Ето тук станцията. Какво е това? Да, някакъв обект се охранява. Може би на батко на юбилея са идвали до тук. Мисля, че снимките бяха до тук. Ще видим сега. Чувствам, че с нещо, понеже сме много упорити, ще направим един опит, но не на всяка цена. Ще направим един опит да видим докъде ще достигнат човешките възможности. Това е да виждаш върха и да не можеш да го достигнеш. Нещо като Еверест. Виждаш го, обаче не можеш да го достигнеш. Много приятно е така. Край гората, тук даже няма и наклон. Там наклонът се появи малко по-горе. Лекичко. Дишаме дълбоко.
нещо затяга. Аха. Добре. Трябва да сме много подготвени за върха. Как се чувствате до тук? Дистанцията? Не сте екипирана, но сте красива с този свършен. Да. Важно е да сме красиви в днешно време. Ето мухите. Обаче виж колко е приятно. Времето е разкошно. Тока че ли за нас се отвори това време. Гледай колко си. Минизухар. Добре. 100% ще един некой минизухарче. И от тук започва третия етап. Атака на върха. Птички се викат. Тук е сравнително равно. Ако познавахме езика на птиците, ще да разберем каква птица издава този звук. Сега временно прекъсваме предаването, под върха се намираме, ето нагоре. Горе са Теди и Лили, знамето се вижда, а ние ще проверим каква е височината тук. Височината е проверена. Намираме се на 1403 метра. Очаквани 110 метра денивелация към върха. Ето, може да видите маршрута горе. Почти е като на Вихрен. Само че на Вихрен няма дървета. А тук има дървета, има птички, има растителност. Там има камъни. Много камъни, а тук е една приятна пътечка. Но няма сняг. Преди 2 години тук имаше сняг по това време. 2 седмици по-късно, преди 2 години имаше сняг. Върха беше недостъпен. С една дума ще покорим братия в зимни условия. Да видим някой зад нас движи ли са? Не. И тръгва някога пак към любовта. Вчера напред, утре назад, в необясним до днес кръговрат. Ден подир ден в този живот, към те пътувам, моя любов. Срещам те тук, срещам те там, но днес къде си, искам да знам. Виждам за миг свят неоткрит, все
Една последна клечка кибрид. Дива луна или надежда една изгрява бавно и тя е сякаш знак. Пътник в нощта открива лодка и бряг и тръгва някога пак към любовта. Спомени тук, спомени там, един събиран, друг разпилян. Виждам за миг свят неоткрит, с една последна клечка кибрид. Спомени, спомени, спомени.